искам да останеш тук. Добре. Добре, обещай ми. Обещавам и пръсти кръстосвам. Нима, това е стар жаргон, лъжеш ме, нали? Да, Знаеш ли какво добре? Ела, яхва и коня кукло. сега ти лъжеш. Да, обичам те, чао! Окей, да. Така. Да. Добре, тази мазнина стига да изчезваме. Не можем да тръгнем, има още прекарала за крадене. Вече прекараваш търпът, поемаш излишни рискове. Щом откраднем тази мазнина, ще имаме достатъчно пари за медицинското училище. Не зная. Стига, Фреди. Нали точно за това започнахме да крадем мазнината? За да спасяваме хора. Вие явно се мислите за много хлъзгави. Какво? Да, какво? Казах, че явно се мислите за много хлъзгави. Какво? Пропускаме ли нещо? Много хлъзгави. Защото крадете мазнина, а мазнината е хлъзгава. Така че... Може би ще се замислите за играта ми на думи. Къде е капитан? Заете да ражда. Какво? Какво? Каза, че е зет да ражда. Извънземно бебе. Но в момента аз съм тук да донеса справедливост за вас, хора. Точно така. Още игри на думи. Сега са въоръжени. Добре, сега не знам какво да правя. Някой да носи до бебе от мен. Искам си тялото от това да си. Смятате ли? Това не е добре. Ще го отрия в шоа. Ще ми дадете ли нещо за болница? Опитахме, госта дебела коса изкриви всички ви. Ей, нося ти чизбургера, който поиска. Много ли е било? Няма да е това. Защо? Нормално това извънземно бебе ще излезе през стомаха ти, но тъй като ти си не